Така, сега каква е далаверата с тези две тоалетни? Тук нека да видим, в момента се намираме. Първият етаж на училището. Нека да влезем в женската, дамската тоалетна първо. И да видим къде ще излезем. Така, сега ако погледнем отново картата, ще видим, че автоматично сме излезнали на вторият етаж, което е малко странно и трябва да го свикнете. Това е единствения начин, на който да влезнете тук. Както виждате, на втория етаж тоалетните са блокирани. Влизаме в тази тоалетна, където мисля, че отново няма да намерим, или мисля, че имаше амуниции. Да, има амуниции. Ето ги първите амуниции, които намираме за помпа, която ще намерим с вас само след секунди. Макар че няма да ни свърши кой знае каква работа, дори и тя. Дори и тя. Също тези гадове на най-трудната възможна опция за игра на тази игра. Тук отново сме на първия етаж. Влизаме сега в мъжката тоалетна, която не ни води към вторият етаж, а ни води ето тук към тази тоалетна. Виждаме помпата долу. Разпнато тяло. Кой би? Вземе тази помпа, може и да я екипираме. И един съвет от мен за хората, които играят подобни игри, които са на възраст от 12 до 18 години, не си натегайте много психиката. Колкото и да ви изглежда смешна графиката, вярвайте ми, не прекаляйте с подобен вид игри, да не говорим за по-малки от вас. Не говоря само за тази игра, разбира се, за подобен вид игри. Татко, помогни ми! Татко, къде си? Шерил! Шерил! Това беше гласа на Шерил, знае. Къде е тя, Шерил? Нека да се ориентирам още малко къде се намирам в момента. Добре, трябва да се насоча сега пора да отворя тук. Лошо! Лошо! След всяко едно нараняване на тази трудност на игра е хубаво да си преглеждате статуса, който в моя случай е благоприятен. Първо ще се насоча, нека да погледна. Първо ще се насоча към Locker Room, дето пише, с шкафчетата на учениците стаята, за да взема един от ключовете, който ще ми трябва тук, за да мога да продължа тази игра. О, сладка музика за моите уши, тишината. И натежаващата, разбира се, музика. Тук мисля, че е затворено сега. Нека да потестваме. Ого! Лошо. Лошо го измислих. Можех и да го избегна този удар. Ето тук трябва да влезем, приятели. Спомните си, където видяхме котката в това шкафче миналия път. Нека да видим какво е тук. Нищо няма вътре.
Между другото, знаех за това нещо, но не исках да ви предупреждавам, само защото знам, че колкото и да не си признавате, някои от вас сега са леко са подскочили от мястото, на което стоят. Тук мисля, че е заключено я. Разбира се. Така, време е да се върнем там, откъдето дойдохме. Добре, добре. Пет. Пет на едно място. Направо ме върна. Зелено. Добре. Направо ме върна в първи клас с този удар. Дори ще имам време, мисля да вземе и тези патрони, като няма да използвам кой знае колко, но все пак са нещо. Сега искам да се ориентирам къде се намирам, защото съм доста зациклил. Сега трябва да се качим, приятели, не по това крило, трябва да се качим на третият етаж или на тавана на сградата, за да вземем един от другите ключове. Добре. Един от другите ключове, а втория ключ, който ни е необходим, за да продължим играта тук. Има една лека загадка. Става въпрос, че този ключ се намира ето тук, до тази кръв, но е заклещен и той не може да го вземе. Трябва да пуснем водата от ето онзи кран, но когато я пуснем, тя се стича от тук, затова в тази дупка сега ще поставя пластмасовата, по-точно гумената топка, която намерих, за да може водата да достигне до мястото, на което ни е необходимо. Ето тук. Пускаме. Нека да видим какво пише. Спусна се надолу по тръбата. Улука. Слизаме и сега трябва да достигнем до долното ниво, като искам да преценя откъде ще ми излезе най-безболезнено да извърша това. Първо трябва да слезна на първия етаж, за да се ориентирам. Разбира се. Разбира се, че така ще стане. Не знам как го свали, по принцип са необходими около 3 изстрела с тази помпа. Може би защото беше по-близко разстояние. Ето тук, в централната част на училището. Виждате, тук се стича този ключ. Този лук. Тоест, да, този ключ ни трябва. Добре, добре.